На спътниците, които са пуснати в орбита, 5G мрежата, която е построена и ДНК резонантна честота на населението. Нали, Бойко Борисов беше казал, че този суперкомпютър ще се използва за медицински цели, за управление, за взимане на решения, електронна медицина, да, финанси и така нататък. Да, това е точно така. Тези три неща са свързани. Военното дело, финансите, въвеждането на цифрова валута и цифровизацията, да. Сега много се говори за дигитално евро, дигитални долари, дигитални валути изобщо. Също така се говори и за дигитална самоличност. Да, трите неща са свързани. Дори в това, което посочих този документ, се посочва, че медицината, биоданните, цифровата технология и валутата, и финансите, и военното дело ще бъдат свързани в една обща схема, която се нарича интернет на телата. Какво представлява това? Това представлява точно тази схема, която ви показах. Така? Цяла мрежа от спътник, 5G мрежа, която се изгражда. В момента, не знам дали ви прави впечатление, във всички градове се разкопава, за да се подобряват градинките, но всъщност се прокарва оптичен интернет, който ще бъде свързан с така наречените устройства. Под устройства се има предвид не само лампите, водомерите, електромерите, но и хората. Самите хора. Аз искам да подчертая, може би за трети път вече. В самия човек вече има една структура, която излъчва определен сигнал, специфичен за всеки човек. Това може да бъде използвано като чип за проследяване. Няма нужда да се инжектира никакъв нов чип или DARPA гел или каквото и да е, за да се проследи човека. Какво се случва, когато много хора са на едно място? Благодаря за въпроса. Да, тогава, всъщност заради това искаха хората да бъдат на 1,50 м един от друг. Когато един човек, да, моля зрителите да погледнат тази схема, когато един човек се намира на по-малко от 1,50 м от друг човек, техните ДНК резонантни честоти интерферират. И спътника не може да ги хваща. Заради това глобалистите бяха планирали тази пандемия да надържат на 1,50 м минимум един от друг, за да може спътника да прехваща ДНК резонантната честота. Има още един проблем, че средата трябва да бъде с повишен капацитет, за да може да се проследява със спътник, трябва електропроводимостта на средата да бъде малко по-голяма. Знам, че ще кажа някаква теория на конспирацията, но това е вярно. Заради това се пръска всеки ден с електромагнитни частици, метални частици, за да може да се повиши електромагнитната честота на... За така наречените химически следи ли говоря? Да, за това говоря. Знам, че много хора са обвинени, че са теоретици на конспирацията, но фактически геоинженеринга е факт. От кога датират тези опити, много отдавна. Виждания? Кога започва? Аз не знам дали е научна мисъл. Как бихте го оценили? Не знам от кога започва. Има данни, че започва от 1820 година. Аз съм чел за Втората световна. Да, аз не мога да кажа от кога започват химическите следи в... Не, имам предвид въобще този биоинженеринг. Това, ако се изразявам правилно, това виждане за намеса в божественото творение. Аз така бих се изразил. Да. Защото ние сме творение по Божия образ и подобие. Аз така го разбирам. И от кога започва желанието, виждането за това, че може да се навлиза? На глобалистите дали инвазивно или по начина, по който вие казвате? От кога? Искам да започна с нещо много по-интересно. Самия факт, че ДНК излъчва биофотони, подчертава още веднъж, дава обяснение на тези свети книги, които са характерни за египетския мистицизъм, за тракийския орфизъм, за нашата Библия, че в човека има светлина. Това фактически е верно. Нашата наука го доказва. Самата ДНК излъчва биофотони. Ние с тебе не можем да ги видим, по простата причина, че в момента около нас има прекалено много и много силни осветителни тела. Така е. Да, постоянно има или слънчевото греене. Но фактически, ако човек застане в една абсолютно тъмна стая, 100% тъмнина се осигури, самата зеница на окото ще се адаптира така, че ще можеш да виждаш, всеки човек може да вижда микрофотоните, които излъчва. Те се наричат фосфени. Тоест, действително, във всеки човек, всяко живо същество, човешко същество е Божие творение. Всяко, разбира се. Да. То си има достоинство, има тяло, има душа, има и дух. Тази вибрация, за която ти ме питаш и за която всъщност те искат да използват, и самото ДНК е мястото, където духа се свързва с материята. Тя не само, че излъчва светлина, но и приема светлина. Това е характерно за нас, това е ключа към нашия живот. И когато нашите
нашите народни представители, да ги наречем, продават нашите биоданни. Те де-факто продават ключа към живота на всеки от нас. Да. Очаквате ли или имате ли поне някакъв отговор до момента? Да, минали са малко дни, както е получено в Народното събрание отвореното писмо, или както е по-точно казано, както е изпратено. Очаквате ли отговор за момента? Имате ли някаква обратна връзка оттам? За момента нямаме никаква обратна връзка. Ние сме го публикували. Всеки може да го прочете. Ще бъда съвсем искрена с тебе, Кръст. Нищо не очаквам от нашите народни представители. На всеки, когато кажем, защото ние сме едно голямо сдружение, че сме изпратили отворено писмо до народните представители с сигнал, че се взимат нашите биоданни. И то абсолютно, според мен, по незаконен начин. Всъщност, честно казвам, аз не мисля, че ще последва абсолютно нищо. Аз не съм наивен човек. Знам, че народните представители са заети с техните много по-важни дела. Всеки разбира за какво говоря. Усещам иронията. Да, но всъщност истината е, че дойдах пред тебе в студиото, за да обясня на българите и се надявам, че всеки български гражданин, умен или глупав, образован или необразован, възрастен, млад, ще разбере какво говоря. Не знам дали се изразих правилно. Че самата молекула на ДНК излъчва електромагнитен сигнал. Той е много слаб, но може да се прехване. Това е технология, която се използва от десетки години. Могат да се четат, предполагам, научни изследвания по темата? Много. Много, страшно. Фактически в БГ преведи в сайта Истина и свобода. Ние сме публикували абсолютно всичко, до което сме имали достъп. Всеки зрител, който е изкушен от темата, може да напише ДНК и биофотони, емишън значи излъчване, и ще намери хиляди, не стотици, хиляди научни изследвания за това как самата молекула излъчва не само фотони, излъчва и фонони. Фонони означава и звук. Да. Това е следващата тема, ако му похваните, ще обясня и за звука. Това, което ти от началото каза за словото. Да, в началото беше словото, точно така. Оказва се, че всички тези текстове, старинни, са абсолютно верни. Може би са били написани въз основа на много сериозни задълбочени научни изследвания. Аз не знам. Или даденото знание. Аз избирам в случая вярата, защото тя по някой път е единственото нещо, което може да запълни това разстояние в съзнанието, което имаме. Нужно е да се достигне до определено ниво. Аз искам в моите утопични мечти това се случва едновременно и за всички, но не знам как се случва в реалността. Вярата помага, но в случая аз лично пък разчитам на науката. В смисъл такъв на последните изследвания, които абсолютно доказват на 100%, на 110% доказват това, което е написано в книгите. И светлината в мрака свети, и мрака не я победи. Това означава, искам да кажа на всички българи, да ги поздравя с баба Марта, че ако влизате в една стая, мили сънародници, където има 100% осигурена тъмнина, вие ще започнете да виждате фосфени. Всеки от вас, независимо вакциниран, тестван, болен, здрав, всеки ще ги види тези фосфени. Има учение, което учи хората как да концентрират тази светлина. Де-факто тази светлина е това, което в древни времена са наричали дух. Просто това е термин. Те са нямали термин за биофотонно излъчване. Ние го наричаме така. Наричали са го дух. Говорите по неща, които разтърсват в момента. Надявам се. И ме оставят на моменти и безмълвен, защото говорим за една мащабна конспирация, мащабно действие, което касае всички ни и то с всички правила по учебник. Заблуждения. Да. Hvor vi har brug for vaccinerne, og hvor valget...